Бившият кмет на село Гари Чеценко-Чоков вече е под домашен арест. Апелативният специализиран наказателен съд уважи молбата на подсъдимия за изменение на мярката му за неотклонение от задържане под стража в по-лека. Влошеното здравословно състояние на подсъдимия бе аргументът за определяне на по-леката мярка. Установено е, че Чоков страда от множество заболявания, основните от които диабет, диабетна полиневропатия, няколко язви, дискова болест, урологично заболяване. Наскоро е претърпял операция и му предстоят други оперативни интервенции. Заради осигуряването на подсъдимия в съдебната зала на носилка и предвид продължителния период на задържане, най-тежката мярка за неотклонение изпълнявана спрямо него следва да бъде изменена от арест в домашен арест, категорични са магистратите. Според тях, именно тази мярка се явява разумния баланс между личният и обществения интерес. Домашният арест ще даде възможност на подсъдимия Ценко Чоков да провежда адекватно лечение за стабилизиране на здравословното му състояние с оглед пълноценно лично участие във въззивното производство. Мярката ще се осъществява на територията на град София, а не в Галиче, където има възможност подсъдимия да извърши ново престъпление или да влияе на свидетели по делото. Ценко Чоков и още 7 души са подсъдими за участие в организирана престъпна група, занимавала се с лихварство, отвличания, побои и палежи.